Здравейте, вие сте отново с нашия подкаст Код Смайл. Днес на гости ни е Любомир Геджев, човекът джиу-джитсу, човекът ММА, човекът, който е популяризирал бойните спортове в цял свят, и включително и в България. Добре дошъл. Здравейте. Радвам се, че си ни гост. Има много неща, на които искам да си поговориме. Относно нашите взаимни проекти, нещата, които сме реализирали във времето, откакто си партнираме, относно твоите проекти, които реализираш, за твоите бизнеси, начинания, които си започнал, за спорта като цяло, за младежта искам да поговориме. Заповядай. Благодаря за поканата. Откъде искаш да започна? Да започнем. Първо да направим една кратка визитка. Ти си много известен в бойните среди, така да го кажа. Бил си в дълги години в чужбина, организирал си програми в чужбина за Абу Даби, мисля, че беше. Да. Имаш пряк контакт с кралското семейство. Разкажи ми малко за този период от кариерата и живота ти като цяло. Значи, моят живот, тя самата ми история така е малко интересна, защото аз израснах в Пловдив, в една къща по средата на нищото. Не идвам нито от заможно семейство, нито дори от така по-конвенционална среда. Нямах махала, нямах много приятели. Когато бях на 20 години, заминах за Абу Даби, защото майка ми беше там 5 години преди мен. Майка ми беше в медицинската индустрия, преподавател по медицина в Пловдивския университет. Малеева, мисля, че се казваше университета. И получи предложение да работи за Абу Даби през далечната 93-та година, когато нямахме интернет и никой не знаеше дори какво е това Абу Даби. През 95-та посетих градът и останах очарован, защото още тогава беше изключително красив като град с сгради от стъкло и мрамор по улиците. Нали? Си направих сметка, че определено искам да намеря някаква реализация там, така че след казармата заминах за Абу Даби. Съвсем случайно, аз не съм бил спортист в България, бях слабичък, тинейджър, страхлив. Много наясно бях, че нямам нужните качества за мъж, нали? Така че винаги съм избягвал конфликти, бях забавно дете, но не съм бил спортист, не съм бил атлет и пристигайки в Абу Даби исках да се захвана с някакво бойно изкуство. Естествено, като тинейджър съм мечтал да бъда корав, нали, мъж, който може да се грижи за себе си, така че влечението ми към бойните спортове го имаше, но просто не намерих реализация тук. Започвайки да тренирам бразилско жилжито, се оказа, че клуба е собственост на един от синовете на тогавашния президент Шейх Заед, който сформира държавата, който обединява 7-те племена на емирствата или 7-те емирства. Синът му се казва Шейх Тахмун бин Заед Ал Нахаян. В днешно време той е един от най-влиятелните фигури в света и най-влиятелния в арабската сфера, в арабската част на света. И така започнах да тренирам жилжицу. Той имаше някакви симпатии към мен, тъй като схващах бързо, започнах работа за него и живота ми пое така много интересен път, който изобщо не беше планиран нито от майка ми, нито от мен. Доколкото знам, си изработвал програми за техните военни спецчасти. Какво е организационно, какво е било като какво ти е коствало като време и въобще знам, че там си правил програми за самите училища. Дали това нещо не може да се имплементира в българската действителност? И знам, че ти е болна тема. Разкажи малко за тези неща, които бихме могли да вземем добрия пример от чужбина и да имплементираме в нашата реалност. Значи под влиянието на Шейх Тахмун, който беше самия той практикуващ жилжицу и беше доста по-добър от мен. Той беше
практикувал дълги години. Големият му брат Шейх Мохамед, който е сегашният президент на емирствата, записва сина си да тренира. Това става точно по този период, около 2005-2007 година. И за 2 години Шейх Мохамед вижда разликата в сина си като личност. Той става по-уверен в себе си, подобрява резултатите в училището и Шейх Мохамед издава меморандум. Казва, искам жилжицу да е във всички правителствени училища и в армията. Искам да променя облика на нацията ми. Тоест той забелязва добродетелите в бойното изкуство, които помагат на характера на един човек. Изобщо не става въпрос дали това трябва да е жилжицу, джудо, муай-тай, няма никакво значение, просто жилжицу е било това, до което те се докоснали. Но реално всеки практикуващ бойни изкуства е наясно как те влияят върху оформянето на характера на един човек. Когато прекарваш дни, часове и месеци, години наред в усъвършенстване на бойните си умения, ти си много наясно, че знаеш повече от нормалния гражданин и същевременно нямаш никакво желание да доказваш нещо на него. Ти искаш да си докажеш също някой, който също е посветил живота си на това нещо. Така че Шейх Мохамед издава тази заповед и през 2011 аз бях нает отново. Аз прекарах 6 години тук в България, където развивах бразилско жилжицу и ММА между 2005 и 2011. 2011 ме извикаха, за да поема управлението на този проект, който поне под мое ръководство за 5 години се разрасна от 60 треньора, за които аз бях отговорен, 60 инструктора черни колани по бразилско жилжицу през 2011 до 400 инструктора през 2015. Интервюрал съм около 2000 бразилеца, основно бразилци, за позициите в Абу Даби. В училищата жилжицуто стана част от образователната система. Не е допълнителна дейност след училищна дейност, то си стана част от curriculum. Има ли в България статистика децата, които се занимават примерно с борба, джудо, карате, някаква официална статистика? Не само в България, навсякъде липсва такава статистика. Дори в Абу Даби, където ресурса, който се отдели за този проект, беше огромен и продължава да е огромен, липсва научния подход към това да се анализират конкретните влияния на едно такова нещо върху различни аспекти на човека. Било характер и поведение, било и физически. Като стана въпрос сега за младежта, понеже напоследък тук в България доста се нашумя относно локалите, така наречените младежи, които се събират на групи и тормозят беззащитни граждани. Това би ли могло по някакъв начин чрез да речем държавна политика или по някакъв начин с програми това нещо да се елиминира или да кажем да дадем апел на тези младежи, ако искат да се доказват, примерно да заповядат при Любо Геджев в академията, да си тестват уменията. Какво мислиш по този въпрос? Първо съм изненадан, аз дори не съм чул за такова нещо, но не ме учудва, защото всяко общество има такъв вид предизвикателства и това е едно много комплексно нещо за да бъде адресирано правилно. Тя е екосистема. Мисля, че това, което най-много липсва в последно време, и то стана поради нашумяването на бойните спортове, конкретно UFC, е, че липсва добрия пример за тези младежи и за всеки друг. Тоест, на времето бойците бяха фигури, които се уважават, защото поведението им подлежеше на уважение. Всеки се възхищаваше на един боец, който е добър към хората, който помага, имаше различни активности, с които се опитваха да популяризират това нещо в добрата му светлина. Когато липсва този добър пример, и то не е само в нашата сфера, музиката е друга сфера, нали? Къде са певците от едно време, на които се възхищавахме, на какво се възхищаваме сега, нали? На Гултия и на... Така че то е доста комплексно. Не мисля, че има начин, по който това тотално да се заличи, освен с много сериозни закони, както например в емирствата.
От моя гледна точка бих призовал вместо тези младежи да идват да тренират, бих призовал всеки трениращ да бъде да присъства повече и да дава по-добър пример, за да може нещата да станат органично. Не може да се принуди някой да тренира, за да е добър човек. Точно така. Аз съм на същото мнение. Всеки трениращ трябва да дава послание на, точно така. На приятелите си, на познатите си. Да като ги личност. Да. От един такъв човек за да трябва ги привлече в залата най-малкото. Точно. И то, както казваш, по органичен начин да се разпространи, да е трайно, а не да е нещо, да изригне и след това да изгасне много бързо. Да е начин на живот, така да го кажем, лайфстайл. Да не е активност, да не е сега правим инициатива, бъди добър спортист. За един път в годината, нали? Като да изчистим България за един ден, само в един ден. Нали? Трябва да сме по-постоянни в действията си. Сега, като стана въпрос за събитията, които организираш, на които сме участвали заедно откакто си започнал да организираш тези големи гала вечери. Разкажи ми малко повече за тях, как се върна в България, защо започна да го правиш това в България? Значи, когато си прибрах през 2021 по време на COVID, бях си казал, че няма да правя две неща. Да преподавам и да организирам събития. И почна да ги правиш двете. Беше ми писнало това нещо. Може би така имах малко... бях си отекчил заради начина, по който в Абу Даби се развиха нещата, особено по време на COVID, когато всичко се стопира. И естествено първите две неща, които започнах да правя, бяха точно тези двете. На екзал и започнах да преподавам. Намирам огромно удовлетворение в това да разпространявам знанията, които имам, уменията, които имам, всичко, което съм научил от различни краища на света, от най-добрите в тази индустрия. За мен е едно огромно удовлетворение, вътрешно, изпълва душата ми, когато отдам тези знания на други хора и виждам как те се развиват. Другото нещо, което започнах да правя, е състезанията, защото исках някакси да върна името си на сцената. Исках да покажа какво съм научил. През този период от 10 години, които отсъствах втория път между 2011 и 2021, тук се забеляза голямо развитие, много хора почнаха да правят състезания и събития и затова някакси и аз исках така да се върна на сцената и така започнах. Всъщност най-добрият начин да се популяризира нещо, то е да стане масово. Ти организираш и аматьорски състезания по бразилско джиу-джитсу. Мисля, че по-скоро ние виждаме по гала вечерите елитни спортисти, но по-същественото, което правиш, е да популяризираш спорта сред населението. Подрастващи, точно. Да, и това е по-скоро много по-съществената мисия, която аз виждам в тебе като как да го кажа, като лидер в този бранш, за което съм ти благодарен. Аз също имам няколко урока при теб по джиу-джитсу, като първия беше бъди готов, нали така? Точно така, да. Да, понеже това е контактен спорт и няма как да минем без травми, как спортистите успяват да се съхранят, защото това са удари в лицево-челюстната област. Знаеш, че много пъти сме си говорили на тази тема, много пъти вие сте чупили, ние като зъболекари сме оправяли нещата. После как всъщност се съхраняват чисто като физически как се съхраняват спортистите? Значи само да направя едно разделение, за да не се объркат зрителите. В жилжицето няма удари, няма лицево-челюстни. Но има ключове. Травми, има притискане на челюсти. Има стискане. Жилжицето е доста по-безопасно, нали, особено за практикуващите. На състезание, естествено, не е изключено да има контузия. Но това, което визираш ти е далеч по-осезаемо в Bare Knuckle Fighting Championship, BKFC, където всъщност то е атрактивно, но и много травматично. Бойците се бият без ръкавици, без нищо предпазващо кокълчета, оттам е името, нали, Bare Knuckle. Лицево-челюстните наранявания, както и тези по ръцете, са двете конкретни сфери, в които има наранявания.
т.е. в този смисъл е по-безопасно в сравнение с ММА, където може да се нарани цялото тяло. Нали? При нас травмите са основно в лицето и в ръцете. Това, което забелязвам сега с по-дълбокото ми навлизане в тази индустрия, с организацията на няколко международни събития, е, че определено имаме нужда от специалист, който да прецени в нашата среда за един боец какво означава тази травма, било щупване на челюст, орбитална кост или каквото и да е друго поражението, и да се отреагира отново, взимайки в предвид как се е случила контузията и взимайки под предвид, че боеца с това вади хляба си. Моят опит е, че докторите винаги препоръчват почивка. Да, почини сега 6 месеца. Да, ние не можем да почиваме. Да, това е ние сме професия. бойци. Да. Ние с това вадим хляба си. Следователно, в момента, нали, днес, като се срещнахме с теб, си направя заключението, че имаме нужда от специалисти. Дори мисля, че това е сфера, в която твои колеги ние може определено да могат да навлезнат, защото липсва съветът на някой, който е специалист в това нещо, взимайки под внимание нашата специфика. Да, бихме могли да се замислиме над това да си партнираме и в това начинание, но кажи как ти си набавяш спонсори, защото това не са ефтини събития. Аз съм с впечатлението, че събитието, което организира в Арена Армеец с боя с голи ръце, беше топ събитие като цяло за спортната общественост, не само за бойната гилдия. Как се случва в България? Да, ние с тебе си партнираме по някакъв начин, но то е една много малка част от това, което е като презентация на това, което беше в самата зала. Как се набират спонсори? Какво бихме могли да подобриме? Аз знам, понеже моя бранд помага на много други малки спортове с разни събития. Как се случват при тебе нещата? Значи, организацията на едно такова събитие е изграждането на един бизнес в рамките на 4 месеца. Не знам доколко хората си дават сметка, че това нещо наистина има всеки един елемент, в който един конвенционален бизнес има. Ние имаме реклама, маркетинг, менеджмент, бюджетиране, финанси, субсидиране, приходи, разходи. Не е нещо, което не се организира лесно. Само да апострофирам те, понеже аз съм пряк свидетел, моята клиника се намираше над офиса на Любо и те бяха едни безкрайни разговори по телефона и аз съм пряк очевидец на това как се организира едно такова събитие. Наистина знам, че коства изключително човеко време, така да го кажа. И знам, че понякога лампата на офиса ти светеше до късни доби и просто съм пряк свидетел на това как се случва цялата тая организация. Така че... Да. Изключително комплексна дейност е. Аз съм завършил бизнес администрация, което ми помогна да ръководя проекта в Абу Даби. Определено се чувствам комфортен в тази среда, но без изобщо да привличавам, това е един бизнес, който трябва да го изградим и на датата на събитието е чертата и след това виждаме резултатите. Но, както казах, всеки един компонент на бизнеса съществува. Конкретно набирането на спонсори е най-предизвикателната част и то не е само в България. Навсякъде е така, особено докато бранда изгради име и репутация. Съществува един златен триъгълник, без който е много трудно да се организират такива събития и затова 99% от събитията по света са на загуба. Златният триъгълник е телевизия, спонсори и календар. За да те приеме телевизията за излъчване, трябва да имаш календар. Ти трябва да им дадеш за година или 2 години напред конкретните дати и броя на събития, за да могат те да го вкарат в календара за излъчването. За да направиш календара, на теб ти трябват спонсори, за да си сигурен, че ще произведеш събитията. А за да привлечеш спонсорите, ти трябва договор с телевизията.
И малко е, нали, кокошката и яйцето. Точно така, затова и много събития не успяват да минат на печалба и да са дълготрайни. За щастие аз съм имал възможността или късмета да попадам или да изграждам брандове, които са намирали такъв интерес. Естествено имам си моят дял на финансови загуби, лични, както и за хората, за които съм работил. Не е лесно, но в същото време всеки въвлечен в това нещо го прави от любов. Нали, някои се залъгват от това ще направим пари. Много трудно си правят пари. Да, съгласен. Трябва да си сърце и трябва кураж. Точно за това искам и дебела кожа. Точно за това искам да ти кажа, че химията, която се случи между нас, когато започнахме да разговаряме, е, че и ти, и аз сме идентичен тип характер и правим нещата с страст. Да. И това е ключа. Аз, когато присъствах на твоето събитие в Арена Армейс, се почувствах горд от това, че от този офис там излезна нещо огромно. Нали? Това е повод за гордост и си представям в момента как всичко това го правиш в чужбина, защото знам, че в момента организираш събития в Италия, в Тайланд, всичките тия неща, нали, ние ги следиме. Не си мисли, че не си под зоркото ни око, но разкажи ни малко за чужбинските ти приключения в тая област и на последно място искам да ми разкажеш за връзката, как се случи с Конър Макгрегор. Значи, след двете събития, които направих за BKFC тук в България, които бяха и първите им събития за Европа. Аз отидах до щата и запознах се с Дейвид Фелдман, президента на BKFC, и го убедих, че ако иска да се експанднат в Европа, аз му предложих неконвенционален метод. Дадах му за пример UFC, PFL, ONE FC, които се опитаха да навлезат в така по-развитите държави в Европа, защото един американец не знае много за Европа. Това мисля, че всеки го знае. Но всеки се насочва към Централна Европа. Моя пич към него беше, моето предложение беше погледни Източна Европа. Включително Турция, Гърция. Нали. Ние сме 220 плюс милиона пазар, в който обаче бойни спортове се уважават. Все още. Ако в Германия ги осъждат, нали, то при нас и президента се вика, и президента би го гледал това нещо, ако е качествено. Цените ни все още са така, в сравнение с други държави, са все още по-така приемливи и така го привляках към тази идея. След двете ми събития аз станах по-гъст така с него, започнах да му помагам и за други неща, започнах да мисля как може да развием бранда и в други държави, международно. И януари месец сега 2025 официално бях назначен за директор на международното развитие, което включва точно това. Аз търся държави, в които можем да организираме събития и да разраснем бранда и всичко свързано с това, от намирането на финансиране до изграждането на екипа и всичко останало свързано с събитията. Както ти спомена, имахме събития вече в Испания, в Марабея, в Дубай на 4 и 5 април, миналия месец, след това в Италия, в Флоренция и сега гледаме отново Дубай 21-22 ноември, 8 ноември Бургас и отваряме най-вероятно Австралия, Южна Африка, Полша, Унгария. Това са държавите тази година, която ще се опитаме да отворим. Сърбия. Няма почивка. Аз нямам нито работно време, нито други интереси. Добре, човек като тебе как релаксира? Кажи ми. Аз с работа. Това е, направих си сметка, че както наркоманите са зависими от наркотици, аз съм зависим от стрес и напрежение. Всеки си има зависимости, нали? В момента, в който имам ден, в който телефона ми, нали, няма съобщение, няма напрежение, аз се чувствам некомфортно, малко паника, нещо се случва, нещо не е наред и това ме изкарва извън релси. Всеки си е намерил неговия си начин да бъде... Добре, изключвам тебе. Как другите спортисти, за тях, за нас е ясно. Ние отиваме в залата, за да се разтоварим.
Да, обаче те отиват да се натоварят. Те отиват да си изкарат хляба с това. Те какво правят в времето, когато не са в залата? Мисъл, знам, че отнема супер много време да тренираш. Аз също съм тренирал професионално тенис на маса, не знам дали знаеш, но какво е за тези спортисти релакса? Какво правят? Не знам дали мога да обобщя отговор за всички, защото всеки е личност. Нали, аз съм срещал спортисти, които си работят нормална работа и намират време да вкарат тренировките в графика си и го правят успешно. Има и такива, които се оплакват, че постоянно нямат време, нали, пък също време дори не работят нещо. Да. Така че доста е относително. По-скоро бих перифразирал въпросът ти какъв е живота на тези спортисти. Да. И отговорът е, че нашата индустрия е една от безпощадните, брутални, неприятелски индустрии. При нас ситото е много ситно. От хилядите или стотиците хиляди бойци, които имат мечта и желание да стигнат, да речем, в клетката на UFC, избранниците са 500 от стотици хиляди. Най-безпощадната индустрия е това. Включително и в аматьорската сфера, с състезанията, с които ти си идвал, нали, да видиш, да, с които ни помагаш. Дори там, нали, от 500 участника, медалисти са 50. От тези 50 до черен колан ще стигнат 2. От тези 2 един може би ще отвори академия и ще продължи да вади хляба си с този спорт. Така че изобщо не е лесно и ако един боец или wannabe боец не си даде ясна равносметка, че няма как да разчита на спорта да изгради финансовата му стабилност, докато не стигне нивото, на което трябва да е, спорта е хоби, нещо, на което или се отдаваш и плащаш цената за това нещо, или не си прави грешни илюзии. Да. Разкажи ми за Конър Макгрегор. Той освен, че е шоумен, той е добър бизнесмен, доколкото знам. Беше елитен спортист. Да. Разкажи нещо за него. Значи, първо да е ясно на всички, въпреки че съм близко до него по време на събитията, не съм сигурен, че той знае кой съм аз и каква ми е ролята в фирмата, в която той е съдружник. Но това, което ми направи впечатление, аз не съм бил голям фен на Конор и то именно заради подхода му към това как адресира публиката. Прекалено много шоу. Аз съм привърженик на по-старият консервативен вид поведение на бойци, тихите войни, нали, самураите и така нататък. Но докосвайки се до него, лично едно нещо ми прави впечатление. Той е роден за медийна звезда. Той има талант да говори и да привлича внимание. Да. Около него е една аура. Дори не знам феновете, защо са му точно фенове. Като боец не е доказал нещо, което да е вау. Като личност също. Т.е. той има един магнит, някакъв скрит. Това се казва харизма. Да. И определено това нещо влияе, защото дори и аз, когато съм покрай него, въпреки това, че както казах, не съм му бил фен, нали? И аз съм боец, така че нито му се възхищавам на качествата, нито на това, че има много пари. Аз съм работил за кралското семейство и това не ме впечатля. Готине. Има нещо около него, което те кара да ти е приятно в неговото присъствие. Естествено има и другата страна, нали, която е малко под въздействие на алкохол, така е става си по-нормален, да. Но определено това е човек, който допринася за цялата екосистема на бойните спортове и както и Дана Уайт с UFC, нещо, на което също не съм фен. Той е двигателя на нашата индустрия, така че аз не освобождавам тези неща. Тоест, независимо дали мен ме кефи или не, тези хора са ключови за нашата екосистема. Така е, да. Има хора, които дърпат локомотива. Точно. Да. Особено в днешно време, когато ентертейментът е водещ.
Ти се занимаваш с други проекти. Знам, че пред очите ми се появи една платформа Fight Scout. Да. Разкажи малко за тази платформа. Fight Scout беше моят синтез на проблемите, които има нашата индустрия и желанието ми да оставя следа като човек, който е намерил решение за тези проблеми с дигиталните иновации. Създадохме платформата, тя официално го продаваме като мобилно приложение, но то е доста по-комплексно от това. Имаме различни компоненти, които са платформи и веб базирани. Но Fight Scout е платформа, която цели като цяло да адресира предизвикателствата в различните сфери на бойните спортове. Аматьорските спортове имат един вид предизвикателства и проблеми. Професионалните спортове имат друг. Състезателите и в двата имат конкретни, менеджерите имат и т.е. аз се опитах да обединя проблемите на всички в едно място, където да се превърне в екосистема за бойни спортове, където всеки може да намери улеснение или решение на проблем. Давам пример. Ако ти си боец в България, за да се сбиеш в Италия или в Тайланд, ти трябва да познаваш някой. Този някой трябва да е толкова сигурен в това, че ти именно ще направиш по-добър бой от 200-та бойци, които чакат в Тайланд, за които не трябва да се плащат самолетни билети и хотел. И нашата индустрия работи изцяло на лични контакти. Fight Scout е моят стремеж да създам LinkedIn за бойната индустрия. Аз искам боец от Аржентина с конкретни параметри, защото имаме връзки с аржентинското посолство и може да се излъчи събитието в Аржентина. За да го направя, ми трябва боец от там. Аз не познавам никой в Аржентина. Fight Scout е платформата, където мога по конкретни критерии да филтрирам хората, които са се регистрирали оттам, бойците, да видя кой пасва на описанието, което ми е нужно и да се свържа с него директно. Това беше началото на Fight Scout и естествено продължаваме да надграждаме с различни функции и функционалности тази платформа, за да адресира такъв вид проблеми и предизвикателства и да отвори възможностите за всеки един въвлечен в нашата индустрия да бъде по-успешен. Любо, имаш ли нещо, което да синтезираме накрая като нов проект или нещо ново начинание, нещо, което в дългосрочен план виждаш като перспектива? Интересно е, че ми задаваш този въпрос конкретно сега, защото един от спонсорите на BKFC е една нова технология, която може да помогне на спортистите да имат по-добър фокус, по-чисто съзнание, повишена перформанс, по-добро представяне, възстановяване. И това нещо е базирано на технологията на Никола Тесла с честоти, които говорят с ДНК-то в мозъка. И мисля, че сега това е нещо ново, което ми стана изключително интересно, защото аз съм запознат с тези стари технологии, нали, но само съм чел за тях. Да отбележим датата, днеска е 12 май и за първи път се пуска нещо, което ще го наблюдаваме във времето. Да, това в момента не е достъпно за никой. Двама спортисти от BKFC са подложени на такива сеанси с честоти. Доколкото разбрах, има отношение към лечение на зависимости. Точно така, да. Предполагам, че ако ни пуснат такива честоти, няма да станем по-малко зависими от работата си. Не, да, точно това е тайната. Създателят на това нещо е намерил език, по който чрез честотите да говори с ДНК-то на тялото и да адресира конкретни зависимости, проблеми или... Ами остава да наблюдаваме, да видим как ще се развият нещата. Само да кажеш няколко думи относно моя бранд, защото ти знаеш, аз съм отворен като цяло за проекти, за спортове. Ти всъщност как ме намери? Защото ти ми звънна, каза, искаш да участваш, разбрах, че помагаш по принцип на спортове. Как всъщност стана това, че ти ме намери?
И точно това беше интересно и аз искам наистина и за това да кажа две думи, е, че на по-ранния ти въпрос как намираме спонсори, ти казах, че е изключително трудно. Една от твоите служителки, която явно е разбрала с какво се занимавам преди ти да разбереш, ми подхвърли и тя ми каза, Салиев помага на спорта по различни начини, което абсолютно веднага ми грабна вниманието, защото рядко се намират такива хора, които без да имат възвръщаемостта, на която те се надяват. Нали, просто помагат. На самоинициатива. Самоинициативата. И когато тя ми го каза това и говорих с теб и разбрах, че ти наистина си имаш заложено в бюджета суми, които отиват в тая посока, това е нещо, което абсолютно заслужава възхищение. Надявам се повече собственици на бизнеси да разберат, че тук не става въпрос за финансова възвръщаемост, нито толкова и за бранд експоужър, нали? Когато ти дойдеш при мен и ми кажеш, че искаш да помогнеш на спорта ми, аз ще направя 10 пъти повече за това твой бранд да бъде видян, защото ти помагаш. Любо, исках да поговорим за корпоративната социална отговорност, в която аз силно вярвам, че помагайки на определено събитие или на определен клуб, или ти се ангажираш финансово с някаква сума, но социалният капитал, който придобиваш при един такъв жест е огромен, защото ти ставаш разпознаваем сред тази гилдия, след тези 20 човека. За мен е много по-ценно аз да съм популярен сред тези 20 човека и да инвестирам определен бюджет, отколкото да се рекламирам в цялата държава. Защото реалните хора, които аз работя, те са в периметър 20 км. Те биха могли да дойдат за 20 минути при мене да се прегледат и така нататък. Тези хора са важни за мене. Затова моето веро е, че всеки един бранд, една компания, която иска да съществува, трябва да създава социален капитал. Ако Кока-Кола не помага на световното първенство по футбол или не знам, Кодак, примерно, не финансира някои от събитията, в времето те изпадат в забвение, защото един бранд е добре да присъства с постоянство, а не, както преди малко си говорихме, да експлодира и да изгасне. Много примери има във времето, когато са се буствали изключително агресивно определени брандове, след 3 години никой не помни за тях. Моето веро е, че ако искаш да имаш устойчив бизнес, трябва да помагаш на локалните си хора, тези, от които зависи живота ни. И затова аз съм предвидил в бюджета си определена сума, която по разпределение отива. Ако ми се обади някой, ако ме потърси за нещо, и затова ти ме потърси, аз откликнах. Нали? Това беше най-резонното нещо, което можех да направя. Искам да те попитам за това. Бойците са корави хора, издържат много на болка, но при мен са идвали доста бойци, които не знам дали биха се подложили на 10 минути работа без опойка. Кажи ми нещо повече за това. Аз мога да ти кажа от личен опит, че съм готов на всичко, да не изпитам болката, която съм изпитвал при зъболекари от дете. Нали, то се наслагва се някакъв такъв страх и определено няма нищо общо между двете неща. Като бойци ние нямаме нищо против. Ние се наслаждаваме на това да бъде мудрени, да се прибрежда, да боли тук, там, нали, да си леко потрошен, да има някой белег. Болката в зъба е нещо напълно различно, пред която мисля, че и най-коравите клякат. Да. Така е. Затова опойката е нещо, което заслужава Нобелова награда всяка година, според мен. Според тебе бойците достатъчно ли се грижат за здравето си, освен
спортния режим, който имат? Не мисля, че мога да отговоря за всеки. Много зависи от нагласата, много зависи от спорта, от техните финансови възможности. Мисля, че най-правилното нещо, което мога да кажа, че бойците се различават от нормалните хора единствено по това, че тренират боен спорт. Всичко друго е приложимо и те са хора, нали? Кой работи, кой има пари, кой държи повече на здравето си, кой го неглижира. Няма никаква разлика с все пак хора. Тренировки, дисциплина, има разлика между хора, които практикуват редовно спорт, дисциплинирано може би бойците, или ние бойците, имаме желанието да научим повече как може да подобрим нашата спортна форма и за това отдаваме повече внимание на суплименти, начин на хранене, тренировки. Здравето, което ти визираш, гарантирам, че си остава точно толкова на заден план, колкото и един бизнесмен, който е погълнат от работа, нали, и няма време да отиде на зъболекар. Същата работа. Аз съм имал случаи, в които ти представяш си да излезеш на ринга и да те боли зъб. Нали, представям си го, да. Ако може да реагираш по два начина, да ти се дигне заради адреналина перформанса или въобще да липсва такъв. Пиеш хапче за болка и отиваш. Ние нямаме избор. Нали, боеца не може да отмени боя, защото го боли зъб. И то не е само с зъби. Аз съм бил свидетел на какви ли не истории, че болни с температури, с пукнати кости. За нас боя, ти си се готвил за това нещо от 3 до 6 месеца. Това ти е единствения шанс да стъпиш на следващото стъпало. Защото, както казах, нашата индустрия е безпощадна. Пропуснеш едно стъпало и си обратно долу в нивата, така че това е приоритет. Няма зъб, няма... Добре, всъщност знаем, че се ползват протектори за защита на зъбите, но какви други предпазни средства има като цяло? Защото това са травми в главата, счупване на зъб, това е средна телесна повреда се води, нали? Да, зависи от правилника и от организацията. При нас в BKFC бойците ползват назъбник и протектор за слабините. Това е. Нали, кокълчета на ръцете са голи. Тоест няма никаква защита. В ММА се ползват малки ръкавички. Отново протектор слабини за зъби. И вече колкото всяка друга дисциплина, нали, аматьорски спорт имат протектори за пещялите, за лактите, каски на главите при аматьорския бокс. Така че зависи от дисциплината. Понеже сина ми тренира бокс, другия големия син се занимава с дигане на тежести и много други неща, освен... в смисъл, той е любител на спорта като цяло. Но понеже малкият ми син в момента тренира бокс и да кажем, един съвет към него и като цяло на младежите, какво трябва да правят младежите, за да си запазят зъбите, защото може това да не е определящо за техния живот, но един избит преден зъб би било доста определящо в последствие. Какво е посланието, което би им казал да се ръководят по него? Мисля, че генерално трябва да се наблегне малко наистина на това бойците да правят някакъв вид профилактични прегледи. Това е нещо, което липсва като цяло, като възпитание. Особено при зъбите. За други части на тялото така по-често може да се чуе. Зъбите мисля, че са един неглижиран елемент от нашето здраве и може би трябва да се замислим с теб как можем да им напомняме, защото трябва да се изгради навик. Да. А навик, за да дойде навика, той трябва да бъде подбуден. Така че може би с теб може да направим някаква инициатива от един, нали, примерно 2 пъти в годината профилактичен преглед за конкретна аудитория. Бъдещето е в профилактиката, то е абсолютно, ясно. Защото зъбите са нещо, което отиваш на зъболекар в най-крайен случай. Нали, ако можеш да го избегнеш с хапченце, нещо да мине болката,
Мисля, преди да заминеш за Малдивите, хора искаш да си излекуваш зъба, защото може да те заболи там. Това е много често срещано явление. Така и става, да. Ние го отлагаме това нещо в заетото си ежедневие и му обръщаме внимание, когато може би е твърде късно. Любо, понеже знаеш, че аз съм фен на ММА, аз буквално се преспивам с битки, не знам, или с готвени, или с битки. Това за двете неща, които гледам преди да си легна. Преди няколко седмици видях, че в едно от събитията, които мисля, че в Италия беше. Дубай. В Дубай ли? Знам какво ще кажеш. Да. Изфърча един зъб на ринга и какво правите в такива случаи? Защото знам, че фърчат зъби на поразия в някои моменти, но това беше конкретно, което си замислих, че там можеше да се спаси този зъб, като се експулсиран зъб, може да се спаси. Ако се действа веднага по правилния начин. Ами да, това е много интересно, че го повдигаш, защото и аз за първ път бях свидетел на това нещо. Аз стоях до ринга и човека до мен ми каза, един от бойците свали ръце, другия го удари, нещо фръкна, аз помисля, че е пот и човека до мен вика, гледай, зъба му е на ринга и аз наистина се фокусирах и зъба си стоеше ясно, така изкаран се едно на магия. Да, това в ежедневието се случват травми, понякога се експулсира даден зъб и ако се реагира на време, той може да се върне обратно в ложата, да се шинира и да се запази този зъб. Смисъл, трябва да помислите и на този вариант. Точно тук и аз казах, че със сигурност ние трябва да помислим за нещо такова, защото на място нямаше абсолютно никой, който да направи каквото и да било. Най-вероятно са го помели зъба и са го хвърли. Нали? Така че, особено при нас, в BKFC, задължително трябва да помислим върху нещо и тук не говоря за България, защото тук имаме едно събитие на година. Тук по-скоро визирам да помислим с теб, ти можеш да изготвиш протокол за какво се прави. Може да посветиш твой ученик или колега, който е по-свободен, който да пътува с нас на събитията, защото с мен вече си имам български екип, който пътува на всички събития. В един момент ние няма да може да се възползваме от екипа от щатите. Ами да, това е чудесна идея за едно по-така... Още не е направено никъде в моя опит, не съм попаднал на някоя организация, която целенасочено да привлече специалист в тази сфера. Винаги са доктори. Прекъсва ли срещата след такова едно? Защото това си е средна телесна повреда. Не. Среща се прекъсва само когато докторът се произнесе. Тоест, ако аз съм официално лице на такова събитие и видя такова нещо, мога да прекратя матч по медицински причини. Това трябва да го обсъдим. Аз ще ти кажа, ако човека може да се бие и има желание, остави го да се сбие, дай му още 3 минути, пък после вкарвай зъба, защото това е неговата кариера. Добре. Така че дори с докторите сме внимателни, докторите те са доктори, естествено, че се грижат за здравето на боеца, но също разбират и защо боеца е там. И ти си виждал, за дадени аркади не се спира среща. Спира среща, когато нараняването е толкова значимо, че може да стане живото застрашаващо, например. Ето два сектора, как ги навързахме. Две бизнес идеи вече са готови. Вие чупите, ние ги правим, има друг облик в момента. Облик. Правим на място. Да, на място. Любо, като на финал за нашия подкаст, какво би казал като слоган? Като слоган бих направил един апел към всички, които са от вашата страна на бизнеса. Нали. Нашата синергия, мисля, че трябва да бъде добър пример и за други компании, за други фирми, за други собственици на такъв вид дейност като теб, че има синергия между нашите индустрии. Вие се грижите за здравето по един начин, ние се грижим за здравето по друг начин и има пресечни точки. И докато не се опитат да намерят тези пресечни точки, обикновено ние сме инициаторите и по-често на нас гледат с много скептично или пренебрежително око, защото видиш ли, ние сме клиника.
какво правите с състезание? Да, но ние имаме една и съща цел. Помагаме на здравето, помагаме на изграждането на по-здраво население и ако си колаборираме и си партнираме, то и двете страни имат плюс, защото ти си свидетел на това колко клиенти са дошли при теб, през нас, нали, колко активности може да правим заедно. Мисля, че не трябва да има такава разграничителна бариера между бойните спортове и всяка друга сфера на здравето. На същото мнение трябва да се търсят пресечни точки за взаимодействие, отколкото разделителни такива. Точно. Така че, Любо, благодаря ти за този подкаст. Беше изключително полезно за мен и предполагам и за хората, които са ни гледали или слушали. И надявам се да продължаваме все така да се развиваме. Абсолютно. Ти в твоя, аз в моя и да се пресичаме, когато можем. Да, много благодаря и аз за поканата и успех.